Министерството на образованието и науката предложи 7 и 8 август да бъдат датите за участие в четвърто класиране за прием след 7 клас. Резултатите ще бъдат обявени до 10 август, а записването ще става от 11 до 14 август. От тази година учениците ще подреждат желанията си и в четвърти етап на класиране за прием след 7 клас. Датите за първите три етапа остават без промяна. Проектът на заповед с графика е публикуван за обществено обсъждане на сайта на МОН.